Малко ме изненадвате. Няма намирате в такова положение, каквото трябва, ама нищо. Ние, производителите на Създарма и Бахор, няма да оставим културата и Бахора. Ние обичаме и културата и Бахора, и затова, а и операта обичаме и Бахора. И ще обичаме и театъра и Бахора. Те де, защото ние обичаме и операта, и оперетата, и Бахора. Въобще сме, абе обичаме. Всичко обичаме. Той сладолет ли? И сладолет обичаме. Малко черен мислен. Как ти да е? Значи, така, да. Аз лично съм тръгнал, знаете ли откъде? Е, от тука. С помощта на тия две ръце, тия две малки ръце, които свършиха доста работа, ние успяхме да направим Създарма и Бахор. За да можем и сега, като идват и при нас, да взимате пари, ние да ви ги даваме. Нали? Той сладолет ли? Не обичаме Бахор. Културата. Май ми спря камерата. Продължаваме. За да може да стигнем вече до... Можете ли го те? Трудно, а това? А това? И четири пръста. И трябва да случите и да... Фирим! Ще дадем, няма да го оставим. Колко искате всъщност? 50 000. Е, ви се осрахте. 50 000. 50. Хайде, ще ви дам 49, последно и край.